сърцето си никому взаем не давайте. Извънредна беседа, държана от учителя на 12 септември 1920 година, Велико Търново. Ние очакваме сега да дойде Христос, но Той няма да дойде, докато ние не се подвижим поне до средата на пътя да го посрещнем. Сърцето си, ума си, ушите си, очите си, езика си, никому не давайте назаем. Даде си момата сърцето някому и сетне страда. От мене един съвет. Сърцето си никому назаем не давайте. Под наем, под кирия, сърцето си никому не давайте. Христос казва: Аз ви избрах. Сърцето си, езика си, ума си, краката си, очите си и така нататък назаем да не давате. Ако постъпвате правилно, като дойде Христос, ще каже: Добре сте работили, добре сте постъпили и така нататък. Сега аз няма да какво да ви превеждам доказателства, но казвам: Онзи, който живее добре, няма да му се случи зло. Млад бях и остарях, но не видях праведния да проси хляб. Псалмопевецът казва: Онзи, който живее за Бога, зло няма да го постигне. Че това е вярно, прочетете живота на Йова. При сегашните условия на живота ще бъдете смели и решителни. За мен е безразлично дали ще го приложите. Аз го прилагам и виждам добрите резултати. Вие мязате на ония младежи, които покачили гащите си на стрехата и питали как да ги обуят. Погледнете на пчелите, осите, птиците и другите животни и ще видите как те живеят. Господ се грижи за тях. Законът е такъв. Рано да ставаш, на време да закусиш, на време да отидеш на училище или на работа. Ти трябва да чакаш изгрева на слънцето, а то няма да чака вас. И затова казва Христос: Аз ви избрах. Хората казват: Какво ще стане с мене, като умра, с какво ще ме облекат? Всички ще се облечете 10 минути по-рано, преди да е изгряло слънцето. Не си губете умовете. Слънцето веднъж изгрява, веднъж залязва и който закъснее, загубил е вече. И на гарата, като удари последният звънец, който е дошъл, ще се качи на трена, а който е закъснял, ще остане. И ние сега трябва да бъдем готови, защото последният божествен трен ще дойде най-късно след 10 години и който е готов по-рано да се качи на този трен, ще се качи, а който не е готов, ще остане. И тъй, между духовния и физическия живот има взаимни отношения. Всичките културни народи, които имат енергия, те са, които разбират добре тия качества. Сега на вас аз ви препоръчвам да бъдете смели и решителни, да не се обесърчавате. Приведе примера за един приятел, който съжалявал, че не направил известни сделки, а учителят му казал: Благодарете, че сега не сте в затвора. Изпяхме, ще се развеселя. Извънредна беседа, държана от учителя на 12 септември 1920 година, Велико Търново.